Здравей, Бойо. Радвам се да те видя в студиото. Здравей, и аз се радвам да съм тук. Най-горещата тема у нас миналата седмица бяха новите имена в списъка с санкционирани по закона Магницки. Какво знаем до момента и какви са мотивите за включването на тези хора в списък? Да, наистина имаме петима нови лица, които бяха включени в Магницки, в списъка на Магницки, с което България се затвърди още повече като държавата в Европейския съюз, която има най-много лица по този закон. От общо 9, 8 са българи. И новите лица, всъщност, макар че списъкът беше публикуван на страницата на Министерство на финансите на Съединените щати в петък, наистина той сякаш характеризира случващото се през цялата седмица, защото е през уикенда да продължиха анализите и коментарите. Четирима лица са включени главно. Това са Владислав Горанов, бивши министър на финансите в две правителства на Бойко Борисов, Румен Овчаров, бивш депутат от БСП, бивш министър на енергетиката също така, Александър Николов, бивш шеф на АЕЦ Козлодуй, Иван Генов, също бивш директор на АЕЦ Козлодуй, бивш депутат от БСП също така. И петият човек е Николай Малинов, лидера на политическото движение Русофили, който също е бил депутат от БСП. Всъщност, ще припомня, че това е трето общо наказание от страна на Съединените щати и второ по Магницки. Първото по Магницки беше през юни 2021 година, когато в него попаднаха Делян Пеевски, депутат от ДПС, прибиваващия в Дубай хазартен бос Васил Бошков и Илко Желязков, наричан лейтенантът на Пеевски, който е заемал различни постове в различни български институции. А понеже споменах, че това е трето общо наказание, второ по Магницки, но преди това имаше и едно наказание, ако си спомнеш ти и нашите зрители, на съдия Маталов, който всъщност беше Андон Миталов от вече разформирования специализиран наказателен съд, който беше наказан по друга, по друга форма, не по закона Магницки. Сега мерките засягат и лицата и компаниите, които имат търговски отношения с тези санкционирани и компаниите, които са свързани с тях, независимо дали пряко и косвено. Какви са причините за свързването? Всъщност те са подредени по няколко, в няколко основни групи. По отношение на Горанов, например, се твърди, че той е манипулирал законодателството под влиянието на други хора. Най-вероятно става дума за показанията, които даде и Васил Бошков за това, че е давал подкупи на Горанов, включително и за лидера на ГЕРБ Бойко Борисов. Той беше казал, че на Горанов е давал 20% от печалбата и в пачки от по 500 евро. Тогава стана ясно покрай целия скандал, че от фирмата за хазарт на Бошков не са събирани такси и лихви за около 700 милиона лева в продължение на няколко години от Държавната комисия по хазарта, която беше на подчинение именно на финансовия министър. С отношенията между Горанов и Бошков е свързан и другия мотив за налагането на санкции на Горанов. Като министър на финансите той е участвал в корупционна схема, в резултат на която български длъжностни лица са получили десетки милиони евро в замяна на благоприятно законодателство, облагодетелстване на кръгове в хазартния бизнес. Съдебното оспорване на оценки за данъчни задължения е установило, че са нанесени щети от близо 600 милиона, се казва в съобщението. Той е определен като чуждестранно лице, което е настоящо или бивше длъжностно лице. Съответно, само ще припомня, че той беше замминистър в първото правителство на Борисов, а в другите две беше негов министър на финансите. Също така бил и депутат в три парламента, като по времето на правителството на Орешарски напусна Народното събрание, за да стане изпълнителен директор на Общинска банка. След това отново се върна. Овчаров пък е Румен Овчаров, макар и да не е депутат от известно време, свързан е все още с БСП, дори беше на конгреса през уикенда в неделя. Той е наказан за корупция в енергетиката. Прави впечатление, че при него той е всъщност единственият човек,
който, за който има конкретни данни за пари. Съединените щати твърдят, че е получил 5 милиона евро в сметки в офшорни банки, след като е бил министър на енергетиката, което ме навява на мисълта, че щатите вероятно знаят и къде са тия офшорни сметки. Така че скандала може и да се разрасне. Като говорим за енергетика, ще те прекъсна, защото по темата Магнитски и в InvestorBG има много зачетене. Зрителите, вярвам, са се запознали вече достатъчно, но докато сме на тема енергетика, бившият енергиен министър Александър Николов и един от неговите заместници Данаил Николов, както и бившият шеф на Булгаргаз Людмил Йоцов, бяха обвинени в длъжностни престъпления, като прокуратурата твърди, че тези престъпления са довели до причиняване на вреди на държавния газов доставчик. Какво е развитието по тази тема и какви са мотивите на прокуратурата? По отношение на мотивите на прокуратурата, впечатление, така интересно впечатление направи факта, че те бяха променени през миналата седмица. Първоначално останахме с впечатлението, че е обвинен за това, че не се е съгласил с искането на Русия и на Газпром да се плаща в рубли, което не можеше да бъде някакъв наистина авторитет за наказание, тъй като всъщност Европейската комисия неколкократно каза, че това би нарушило европейското вето. По-късно от прокуратурата обаче казаха, че всъщност той е обвиняван заради това, че е закупувал газ след мярката на Газпром на завишени цени, като не са от правителството не са направили конкурс, а всъщност са се договаряли директно, благодарение на което всъщност са били постигнати по-високи цени, отколкото в момента, когато се купува, знаеш и ти, чрез конкурс, макар и от същите доставчици, които тогава бяха наричани... Как бяха наричани? Избегнаме думата. Както и да е, в крайна сметка Николов и Данаил Николов, както и бившият директор, между другото, на Булгаргаз Любомир Йоцов, бяха обвинени. Прокуратурата твърди, че общата вреда, която са нанесли на икономиката, е 88 милиона лева. Всъщност те са нанесли тази вреда на българския газов доставчик Булгаргаз, именно след спирането на газовите доставки. Посредник, всъщност тази думичка ми избяга. Същите посредници и сега са на пазара, само че вече чрез конкурси, след конкурсия, не с директно договаряне. Интересно по отношение на прокуратурата е още една новина от миналата седмица. Съвсем накратко ще я маркираме и тя е, че е прекратила тихомълком делото срещу секретаря на президента по правните въпроси Пламен Узунов и предприемача Пламен Бобоков, които бяха обвинени още през 2020 година, спомнят се и нашите зрители, в престъпен сговор. Само се казва накратко в съобщението, че продължава разследването срещу Пламен Бобоков и брат му Атанас за участие в престъпна група за престъпления, свързани с съхранението на отпадъци. По темата от енергетиката към темата за цените, защото енергийните цени бяха основните виновници за това да видим такава сериозна инфлация. У нас правителството миналата седмица реши, че трябва да предприеме конкретни мерки, за да се бори с нея. И то в момент, в който тя сама започна вече да намалява, отново благодарение на спада в енергийните цени. Какво ще предприеме служебния кабинет? Може да ти звучи комично, но ще борим високите цени на храните с уебсайт. Кога ще се сформира и кога ще бъде направен, той не се знае, но ще бъде въведен и ежедневен мониторинг, механизъм за наблюдение и контрол на основните хранителни стоки. Това ще стане, както каза и служебният премиер Гълъб Донев, със създаването на специален уебсайт, в който ще има информация за движението на стоките по цялата верига на доставките. От производителя през търговеца до щанда. Целта е да бъдат привлечени в целият този процес и самите потребители. Само, че не бяха съобщени никакви детайли за това как ще сработи идеята. Беше казано само, че ще започнат масови проверки за спазване на законите и за това дали
се плаща всички данъци и осигуровки. Какво общо има това с повишението на цените и с изненадващата констатация на Гълъб Донев, че между производителя и крайната цена има 20% наценка в крайна сметка и търговците трябва да печелят от някъде. Все пак пък имат разходи, но те първо ще видим какво ще се случи с този сайт. Комично звучи до някъде, но... Малко ми прилича на това задължение в касовите бележки на бензиностанциите да бъдат описани подробно кое за какво отива, къде са наценките и така нататък, което не даде ефект върху крайните цени. Все едно пък да, цената намаля на бензина и на дизела, но... Но поне ще бъдем информирани къде, колко отгоре плащаме да. За различни... Ако се случи този сайт и когато се случи. Сега водещата международна новина. Огромни, опустошителни и смъртоносни земетресения в Турция и в Сирия, освен непрежалимите човешки жертви, за които говорим всеки ден, какви до момента са икономическите измерения от бедствието? Наистина е трудно и това да бъде изчислено на този момент. Със сигурност ще бъдат много големи, тъй като се твърди, че района, в който стана бедствието, специално в Турция, генерира около 10% от брутния вътрешен продукт. И някои анализатори и икономисти смятат, че именно през следващите години точно толкова ще бъде и загубата на икономиката, за икономиката на страната, около 10% от общото икономическо производство. Със сигурност огромни загуби ще има и за туризма най-вече, в район, в който именно туризма беше значително така силен. Междувременно търговията на турската борса беше спряна до второ нареждане, макар и с закъснение на втория ден, след като в първите два дни бенчмаркът борса Истанбул 100 загуби 16% и с 3,35 милиарда долар от стойността на акциите на членовете. Иначе и до този момент турските акции се представяха най-зле в света, има предвид сред развиващите се пазари, разбира се. А във вторник изпаднаха и в технически меч и пазар, заради естествено земетресението. Като цяло това предизвика спомени и на специално сред финансовите участници от земетресението в случая през 99-та година, когато беше засегнат индустриалният център на Турция, близо до Истанбул. Тогава имаше сериозна паника. Търговията беше спряна с акции за една седмица, което пък доведе сега и до дискусии дали не е трябвало да се случи същото. Някой казва, че е реагирано на време, други казват, че с закъснение. Както и да е, при всички положения това ще представлява доста сериозно предизвикателство и за турския президент Реджеп Тайип Ердоган, който така или иначе ще бъде изправен пред избори през май, освен ако, разбира се, не ги отложи, защото се чуват и такива спекулации в момента. Има наложено извънредно положение за 2 месеца в района на бедствието, разбира се. По отношение на Сирия, там информацията е твърде бедна, за да можем да имаме някакви изводи, да можем да направим някакви изводи. Вече такът разследвания, дори и арести на лица, за които се твърди, че са извършвали некачествено строителство. Ами това го видяхме и през 99-та година пред другото земетресение. Явно Турция не си е взела някакви поуки. И любопитното беше информацията за България, защото естествено веднага започнахме и тук да правим корелации. Твърди се, че нашите сгради от тези, които са строени след края на комунизма, биха могли да издържат 9-та степен на земетресение, дано не се стигне до там, разбира се. Украински президент Володимир Зеленски посети Брюксел, за да призове отново лидерите на Европейския съюз да увеличат подкрепата си за опустошената от войната страна. Какво си говориха с лидерите и какво беше постигнато? Наистина Зеленски предприе една офанзива през миналата седмица, посещавайки първо Лондон, след това Париж, където вечеря заедно с Емануел Макрон, президента на Франция, но също така и с Олаф Шолц, канцлера на Германия, който пристигна в Париж и след това замина за Брюксел, където се срещна с лидерите на Европейския съюз. Всъщност целта на тези посещения беше да се консолидира отново европейската помощ на фона на очакваната руска инвазия през следващите няколко дни, която се очаква да отбележи годишнината от началото на войната на Путин в Украйна. Като цяло конкретни резултати
освен наистина консолидацията на Запада, нямаше много. Очаква се обаче през тази седмица срещата на Запада, която няма да бъде в края на седмицата и няма да бъде в Рамштайн, а ще бъде отутре. Започва отутре в Брюксел, където всъщност се очаква да има конкретика по отношение на отново на тежките танкове, но също така отново ще се обсъждат и евентуално и следващото доставките на следващото оръжие, което се считаше до сега за немислимо, а иначе казано западни изтребители. Макар че през последните часове Полша, която, както знаем, е един от главните, така най-подкрепящите Украйна страни, каза, че всъщност няма да се осмели да вземе еднолично решение. Т.е. ще се съобрази до някъде с по-общото решение. В столицата на Европейския съюз, в Брюксел, Зеленски се срещна с лидерите на Европейския съюз на няколко групи, подгрупи. Любопитно беше, че българският президент се срещна с него в групата на страни, за които се счита, че са по-скоро скептични по отношение на доставката на оръжие. Той неколкократно, българският президент Румен Радев, каза, че се надява да не се налага повече България да изпраща военна помощ, да се разчита повече на дипломация и така нататък. Същата риторика, която използваше и през последните няколко седмици и дори месеци. В тази група, в която беше българския президент, бяха, разбира се, Виктор Орбан, премиера на президента на Унгария и също така премиера на Австрия Каро Нехамер. Остава ни малко време в края на разговора ни, за да погледнем и към настоящата седмица. Кое ще е по-важното, което следим? Ами всъщност една от важните теми беше вече публикувана преди горе-долу малко повече от час, именно зимната прогноза на Европейската комисия, която е доста по-оптимистична както за България, така и за Европейския съюз като цяло. Казва се, че еврозоната, Европейския съюз, според тека ще избегнат рецесия. Всички държави от Европейския съюз, с изключение на една, ще отчетат растеж на икономиката си през тази година. Голямото изключение е Швеция, която ще отчете спад на своята икономика. Иначе какво още ще следим? Ще погледна накратко записките си, тъй като има доста неща. Утре, разбира се, най-важният въпрос е инфлацията в Съединените щати за януари, която ще даде насока и за това как би могъл да реагира Федералния резерв, който разчита на значително отслабване през следващите година, през настоящата година на инфлацията, което пък вече накара борсовите търговци да мечтаят за пик по отношение на лихвените проценти и едва ли не вече да започне отново тяхното намаляване. Ще бъдат публикувани данните за брутния вътрешен продукт на четвъртото тримесечие за Полша, България, за утре става дума, за Нидерландия и Европейския съюз като цяло. Продължава сезона на отчетите, като той е в разгара си в Европейския съюз, след като в щатите вече подмина пика. Ще имаме данни за инфлацията през януари и за Великобритания в сряда. Ще имаме потребителски цени също така и за България в сряда, Полша и Испания. Търговския баланс на Европейския съюз също в сряда. Четвъртък ще има много малко данни, но за България ще имаме данни за търговския баланс. Ще имаме отчета на ФЕД за Филаделфия в следобедните часове. Акцентът в петък пък ще бъде за отчетите, финансовите отчети. Ще имаме Mercedes-Benz, Линде и Deutsche Börse ще обяви наследника на Линде всъщност в DAX. Като общо взето се очаква това да бъде Commerzbank, която беше изместена от DAX от фалиралата отдавна Wirecard.